чакай, здравейте, пак сме ние и този път ще довършим започнатото. Това е евент 8 и... който са джъмпи. Да, той е Jump Event, сега ще ви развида малко из него. Опа, аз паднах. Няма да умрете, защото има Ще се вода отдолу. телепортна спокойно. И аз паднах и няма да видите, защото едва ли ще полетя отново. Просто в програмата, която снимам, лагва много. Аз пък минавам 8 евент. Евентите, само да ви кажа, че се минават когато... в всичките евенти се минават, когато започват евентите всички. Хайде да им поканим сега LARP Event 9. Той мисля, че беше пак Run или съм се объркал. Да, Run и Jump. Да, трябва да джъмпиш и да тичаш. Ето, малко ми лагва, няма нищо. Минаваш ли го? А? Минаваш ли го? Лагва ми, аз скоча там и ма върна. Не мога да мина. Като изключа програмата ще мога. Аз бягам да го мина. И като го минете, админа ще ви види и ще ви даде награда. Но е забранено пак да се телепортваш или да се сетваш код. Да, или да използваш Endperl. И Ела на LARP Event 10. няма такъв. Има? Няма, махнаха го. Къде бе? Аз съм вътре бе. Как така бе? Напиши LARP Event 10. 10 е за моб зомбита плюс XP. Да. Стих се. И това е последният Тук евент. спамваме зомбита. Муп арена. Такива скелети, паяци, Босове. всички мобове. Босове. Но спокойно, не можете да умрете. Така е направено, че само вие може да биете чудовищата. И това е една от най-добрите измислени дейности на админи. И какво ще ви покажем? Сега ще ви покажем Hunger Games, ще ви покажем и още много игри. Например, като Paintball. Напиши LARP HG. Ила на LARP Paintball първо. Да им покажем. Да, на пейнтбала, да знаете, че на гърника може да го вземете. Нали, както се биете, Да, колкото е друг нагръдника, толкова повече кръв ви дава. Да, той ви като дава кръв, повече. за да не умирате от първия начин. Но аз няма да мога да играя, затова вижте отблизо. Пишете PUBG Join, ако искате да сте от друг отбор, пишете PUBG Join, Red или Blue. И сега ще ви покажем Hunger Games или Run. Ила на Hunger Games. И това е пак бой, нещо като PvP, записва се и чакаш да те пусне, вътре има честове. Че на мен нещо ми запи, не мога да отида. Тук. Да. Натискате десен бутон. Има ли някой вътре? Да. Не. 0 от 24 тук пише. Сега ще видя кой вътре, защото им е забранено, ако не играят. Аз не ми се струва да играят. Къде сега ще покажем? Не мога да влезна, пак нещо. Те са махнали това, дето се влиза. Има LARP PvP клетка, PvP,
Ако искате да си вземете парцел, пишете. Отивате първо на LARP парцели, И после пишете плот миалто и после пишете плот ми така, хоум. и после пишете плод ми хоум. Да. Сега нашите играчи са по-разбираеми. Има LARP-та на търън. Отидете там, няма да умрете спокойно. Да. Отидете там и който издържи най-много, той печели. Ма нищо И не на печели, това Hunger е само за Games, като копейки. умрете, нищо не ви взима. Да. Вие играете с чужди брони. Има сделка или не, Skyblock, Да, Skyblock е най-интересен. Geralt. Покажи Виж си видите. Skyblock. Ай, добре. Skyblock. Сега Skyblock. ще видите един много добър Skyblock. Поне така си мисля. И тук пишете, тук ви показа какво трябва да напишете. Ама влизни си от В Skyblock. момента аз имам Skyblock. Влизни си, защото аз съм тъпа пред... Да им го поканим. Тъпа аз при мен. Тъпа си при мен. Долу. Опа. Не, чакай. Исланд Хоме. Чакай. Къде си ти, бе? Исланд. Не знам. Аха, ето, тъпа аз вече. Вече съм в моя Исланд. На това Тук къде е? си оглеждате. Какво написа? А? Исланд ли написа? Да, защото аз съм си седнал Хоме да като напиша Исланд, то ме телепортира в моя. Добре. И това е Тук си има. Исланда. Тук има... Покажи как генеришъна. Да, Generation ми е тук. Значи взимате нещо, изчупите камъка и то се появява отново. И го изпитам. И ако искате по-добре, пишете Island Help и то ви изписва какво искате да направите. И до тук беше нашия епизод. Довиждане, до нови срещи. Довиждане.